има си мнозинство, което от тази трибуна седи и кърши пръсти, а всъщност би трябвало да контролира собствените си министри и да обясняват какво ще направят оттук нататък. И на всичкото отгоре един народен представител от тази коалиция ПП-ДБ, Настимир Ананиев, излиза и цялата си наглост говори, че хората не били застраховани. Аз им чух, че той е някакъв лобист на застрахователни фирми и ще се поясня защо. В крайна сметка, това, за което се случи, не е земетресение, което не зависи или не могат да се вземат мерки от държавата. Това е нещо, защото държавата не си е свършила работата. И хората не са виновни, че нямат застраховка, а държавата е виновна за това, което се случи за пореден път и ще продължи да се случва при веселия хаос, който цари в Министерски съвет. И всъщност хората не трябва да се застраховат, хората имат пълното право да вземат по едно паве и да отидат при Министерски съвет, да видим колко са застраховани министрите. Благодаря.